вечер, уважаеми зрители, здравейте от стадион Тумба в Солун, където следващите часове могат да се превърнат в знакови за новия Левски. Левски на Станимир Стоилов. Сините срещу трикратния шампион на Гърция ПАОК Солун в среща реванш от втория квалификационен кръг Сузина и все пак ще има възможност да си върне притежанието на топката. Този път да действа далеч по-уверено. Няма засада на Билал Бариште. Може ли достатъчно бързо да свали топката? Мароканец извършва нарушение, обаче иначе това щеше да бъде гол. Фал в атака на Билал Бари срещу капитана на ПАОК Свери Лингасон, който е бесен заради според него неотсъдената засада. Сега ще видим на повторение, имаше ли подобни основания исландеца. Може би да, може би не. Много тънка ситуация. Жълт картон в същото време. Не за Ингасон, а за изключително арогантния, надменен и наречете го както още искате, ще бъде заслужено Ясмин Куртич. Окей, изиграл се футболисти и успя да пресече отново панамския национал на място. Този път ще има вдигнат флаг за засада срещу Билал Бари. Сега пък мароканския нападател не е съгласен с отсъждането Дани. И ни със сигурност има защо. Великолепно обръщане на Филип Кръстев прати в грешната посока Ясмин Куртич. След това обаче паса на Бари към Жереми Петрис изглеждаше малко по-силен. Петрис успя да играе с топката и да центрира. Грешка на Котарски и това беше страхотна възможност за Уелтън. Само че топката бе твърде неудобна, твърде висока за бразилеца и той нямаше. Още веднъж наглед малко по-силния пас на Билал Бари в последния момент Петрис извади топката към вратарското поле. Отново може да окачествим постройката на Станимир Стоилов тогава, когато Левски се защитава в своята половина като 5-2-1-2, като най-предно пласираните хора са Уелтън и Роналдо, малко зад тях, за да помага в защита Билал Бари, Кръстев и Миланов. Сега върната топка към Роналдо, това трябва да бъде 1-0 за Левски. Роналдо, разбира се, няма да има проблеми да открие резултата. Та, няма ги феновете на сините на трибуните на Тумба, но какво от това, след като те сега могат да се зарадват на това откриващо попадение. Роналдо може да пострада, ако изразява радостта си там. Още глоби, още наказания за ПАОК, но какво от това, важното е футболистите на сините да не пострадат. Говорихме на два пъти в този матч за колебанията, които ПАОК проявява, независимо дали от Котарски или от някой друг. Лиръцът с наивно връщане, без да се огледа за това, което правеше Роналдо. Роналдо дебнеше за грешка и я издебна. Безвъзвратно закъснява шпагата на Котарски. След това Роналдо добута топката зад гол линията на хърватския страж. Пауза за вода сега. В най-точния момент след откриващия гол в матча, за да може Стоилов да успокои своите футболисти, за да може да ги накара да играят по същия начин, както го правят в 25 минути на Тумба. Един от големите гръцки таланти на Лефтерис Лиръцъс. След това комбинира с Уелтън, опита бразилеца да смени фронта на нападението. Билал Бари и Келиан Ван дер Кап измъкват топката. Шанс за нидерландеца да влезе в наказателното поле. Преодолява Каргас и центрира успоредно на гол линията. Много добро включване. Танимир Стоилов да напуска линията на защитата и да бие съперници, които не са от офанзивната линия на ПАОК. Когато пък Левски се бори за топката, дори някъде на 40-я метър от гол линията на Доминик Котарски, може да я отнема, може да влиза и на подобни пробиви в наказателно. В хоризонтален смисъл линия даде възможност Петрис да пресече. Роналдо с несполучлив опит да изведе Уелтън, сега обаче с сполучлив опит да изведе Петрис в наказателното поле. Петрис твърде близо до Котарския, центрирането искаш се вече отляво. Дъглас Августо и Куртич са в вътрешността на халфовата линия. Пред тях Данташ, по двата фланга Живкович и Бисесвар, на върха Халет Нарей. Сега обаче на върха на синьото нападение Уелтън, който много добре продължава за Миланов. Забави се малко повече, обаче Георги Миланов тук и сам знае. Фар. Хитър пас за Дъглас Августо и Халет Нарей опита там да действа доста рисковано. Сега Данташ ще изрази резултата. Тук Николай Михайлов се забави с излизането. Един на един в 56-та минута на двобоя.
до Николай Михайлов. Проблемите преди това дойдоха от отново твърде високомерните действия на Филип Кръстев, който не си взе бележка след няколко подобни грешки през първото полувреме. И това, което Бисесвар направи, се превърна в асистенция за Диаго Данташ. Първи гол за португалеца след такова костирана тумба. Естествено, нямаше какво да направят и централните защитници в синьо. Играта е подновена. Пакнете на тумба отново в действие. Много бързо сините с добрата си игра в началото на матча. Ух, по-опитен колега Георги Миланов за топката. В близкия гъл спасяване на Кутарски. Имаше достатъчно време да реагира тук хърватския страж. Изпълнението на Миланов бе добро. Може би се изискваше повече височина и малко повече сила. Вира се, австриецът ще има задачата да разпределя атаките на Паук. Направи го по доста лош начин при първия си опит. А сега това трябва да бъде жълт картон за Дъглас Аугусто. Той е втори, което означава, че Паук в последните 20 минути на тази среща ще играе с човек по-малко. Дъглас Аугусто преследва своя опонент Билал Бари в тази ситуация. Очевидно заради провокация или за някакви думи от Билал Бари, мароканецът получава официално предупреждение. Трябва да се пазят от подобни картони футболистите на Стоилов. А иначе Уелтън бе футболиста, който пострада при това безумно влизане на Дъглас Аугусто. Живкович на близката града за учено изпълнение. Куциас успя да отиграе по някакъв начин. Отново сърбина ще има възможност да влезе в комбинация със своя млад съотборник. Този път пуснат много лесно в наказателното поле Андрия Живкович. Там много важна намеса на Келиан Вандеркап. Сцената може би на предотвратено попадение. Това в друг матч, в друга ситуация би следвало да... Този път Филип Кръстев силно напред. Кутарски на път да сгреши. Там Роналдо за малко да измъкне топката. Келиан Вандеркап обаче оставя възможността за контрадействие на Жереми Петрис. Съборен е французина. Виериня ще получи жълт картон в тази ситуация. 80-та минута на двобоя и капитана на португалците официално санкциониран. Въпреки, че европейският шампион с Португалия претендира за своите чисти действия. Само, че тук Петрис в последния момент успя да се шмугне пред него, а сега заради това, което Виериня направи, бесен от отсъждането на Сото Градо, и той получава червен картон, така че Паук вече с 9 души до края на срещата. Още проблеми за Разван Луческо. Мислят си, че са нещо повече от своите съперници и Ясмин Куртич, и Виериня, и Разван Луческо, и целият щаб на надменния, на арогантния, на неспортсменския Паук тук си позволяват да аплодират иронично съдите, да им крещят лицата. Получават си заслуги.